Здравейте! В последния епизод от тази поредица ви представям един иновативен продукт, създаден на базата на научните открития и постижения, изцяло компилиран от зелени съставки, различни микронутриенти от доктори и специалисти в тяхната сфера на здраве и хранене. Това е формулата MindMaster. На български буквално може би няма как да се преведе, но нека да го наречем майстор за ума. Това е иновативна формула, разработена в Германия преди 10 години, като е патентована, което означава някакво изобретение. Патентът не защитава само търговската марка. Това означава, че няма такъв друг подобен продукт на пазара под тази форма, с точно тези съставки събрани в едно, чрез точните пропорции, така че да се подпомагат, допълват една друга за високо усвояване на полезните вещества. Защото това е много ключово въобще в целия процес на хранене. Много пъти липсата на определени вещества и микронутриенти в организма ни е поради факта, че не усвояваме голяма